Днес ви вземам с нас на едно специално място. Представете си малка държава, сгушена в планините, където релаксът и природата вървят ръка за ръка. Преди 2 години открихме този оазис и толкова ни хареса, че беше въпрос на време да се върнем. По пътя не спря да вали, което направи планинските гледки още по-впечатляващи. Мъгла, облаци, а ние в очакване на уюта, който се надявам да открием отново там. Колкото повече наближаваме, толкова по-ниски стават температурите. Пейзажът се преобразява пред очите ни. Мъгла, дъжд и ето ги. Първите снежинки. Капките дъжд стават по-плътни, променят формата си и бавно се превръщат в снежен танц, който оставя следи върху стъклото. И да, може би някои от вас вече се досетиха. Пристигнахме в Андора. Тази малка, но вълшебна държава, сгушена между Испания и Франция, ни посрещна със сняг, свеж планински въздух и гледки, които спират дъха.